Здравейте, гледате Алтернативата, аз съм Калин Манолов. Преди две седмици Бойко Борисов гневно призова Продължаваме промяната и Демократична България да не предизвикват умишлено граждански сблъсъци, както правят в момента. Вчера ми извадили там паметник ли е и го стрелят в центъра на Благоевград с пиштови. Демократи ли сте? Съдебна реформа ще правите. Ако е това, за нищо няма да ви подкрепи ГЕРБ. Нищо никога. Няма да позволя да ми стрелят физиономията по паметниците и децата да ми гледат. Ако това ще е демокрацията, ще ви гоня до дупка. Няма да им дам бял ден. Закани се Борисов на 10 март в Ихтиман. До голяма степен заканата му бе адресирана до първия гост в предаването ни, днес скулптора Андрей Врабчев. Той беше изложил бутафорна статуя на бившия премиер заедно с пачки и кюлчета в центъра на Благоевград като част от кампанията си на кандидат-депутат от Продължаваме промяната Демократична България. След гневния изблик на лидера на ГЕРБ, гражданско сдружение Боец, което издигна Врабчев, покани Борисов на публичен диспут, на който без филтър да отговаря на въпросите ни. Това, разбира се, не се е случило до днес, няма и да се случи никога. Ще се потопи ли отново България в бандитско-феодалния модел Борисов или ще изплува? Питам се Андрей Врабчев и взимам този въпрос от част от вашите предизборни срещи и обещания. Здравейте! Здравейте! Еми, борбата е за това, защото обещанието за стабилност мене лично ме притесня, защото стабилността означава липса на промяна, липса на реформа. Нормалният живот, според мен, е непрекъсната промяна. Той е като една река. Тя е винаги там, винаги е същата и никога не е точно същата. Внушенията за, че има нестабилност, че има някакви заплахи, които, между другото, изключително добре в партньорство се поддържат от останалите политически играчи. По-маргинални и по-малко маргинални, без нашата коалиция, всъщност създават една много добра PR рай, мисля, че го бях нарекал, за кампанията на Борисов. За мен е притеснителното обаче е точно това, че се играе отново с емоциите на хората и с страховете им, а всъщност стабилността ще е стабилността за тези, които, и то един малък кръг от хора, свързани с ГЕРБ. Обикновеният член на ГЕРБ е човек, който се определя по някакъв начин и е лидерски настроен, но в никакъв случай не е облагодетелствен. Ето сега момента на покушението. Иска да го застреля този ваш привърженик с детско пиштовче на бутафорна статия. Това възпламени гнева пеле. Ако трябва да Първо това беше акт на един човек и той носи, това е негово решение и той има свободата да го направи. Това е паметник, който е провокативен. И всъщност всеки може, интерактивен, освен това, той говори. Ако помните, преди години Бойко Борисов, когато го сложих в София, той го сложи на неговата публична страница. В момента е част от, това беше от статията в Уикипедия. През 2019 година пред подкрепа, ако не се лъжа. Нали? Да. Този е момент. Да, сега, 1 април, ако сега добавихме шкафчето. Всъщност, според мен, това, което притесняваше лидера Борисов, първо той не е толкова тънко обичив, че това, че някой е насочил пистолет да го притесни. Просто това, и ние бяхме посрещани така и в другите градове след това, с една постановка от така, симпатизанти на ГЕРБ, евродепутати на ГЕРБ, едно изреждане на полиция, общински власти, които тръгват те твърдат, че това ще предизвика нещо. Те ги пазят да не направят. Не нас да пазят. Те пазят обществения ред, но всъщност, нали, ти имаш разрешително. Да не говорим, че в Петрич ни изпратиха писмо, че ще ни бъдат проверени агитационните материали и ще бъдат одобрени от комисия. И ако не бъдат одобрени, ние трябва да ги вземем. Искаха да изземат паметника. Каква комисия? Назначено от кмета. Разбирате ли за какво става? Значи отивате в града, кмета и първо при кмета да ви одобри. Изпращаш нали, уведомление. Режима, нека кажем на гражданите, режима уведомителен. Казваш, аз ще имам събитие. Да, да. И има да или не.
Кмета ни изпрати, че ще има комисия, която ще провери агитационните ни материали. Тоест, нали, едва ли не, дали сме успоредно така на партийната да, линия. Вие трябва да отидете, като стигнете до града и сте си взели разрешението по принцип, трябва да му дадете да ви провери. Да покажем провери какви ще бъдат агитационните. Това, това се случи, има видео на моите страница. И как одобриха? Не я одобриха, не можаха да я конфискуват. Те искаха да я конфискуват без да имат заповед или каквото да е било. Тоест, като хората, които бяха изпратени срещу нас, бяха изключително нормални, симпатични хора, които изпълняваха нарежданията на кмет. Въпросът е, че всичко това върна дневния ред, защото това говорене за стабилност, това изказванията на президента Радев, на неговите министри за едва ли някакви фалити, изказванията на Възраждане, всичко това реално партнира на тази теза, че в България се случва нещо и ние ще върнем стабилността и хората... Тоест в момента е хаос, нали? Беше ред в хаоса предишен. Ред в хаоса. Беше тяхния ред. Да. В хаоса, който те създават, те имат ред. Аз така чета това, защото хаос е най-високия ред, ако трябва да говорим там. Когато, колкото и пъти и както да завъртиш елементите, те съвпадат. Тоест, но хаоса, който те създадоха за една група от хора, едни кръгове от фирми, те познаваха реда в него. Те се ползваха от този ред и ако този тип стабилно се върне и ни предлагат, аз не виждам светло бъдеще в това. А вие защо си избрахте така за упражнения по остроумие Бойко Борисов преди 4 години? Сега не да говоря в момента като автор. Преди 4 години той беше направен преди 6 години. Ето само слагате главата тук на това видео. Да, тя тук е с ушите. Коронясвате го в някакъв смисъл. Тя тук е с ушите на Буда. Той е единственото изключение от тази инсталация. В Рим тялото на императора е било едно и също, само портретите на сменещата се власт са били сменени. Да, много практично. Да, абсолютно. И... Бойко Борисов, нито съм имал личен конфликт, нито го намирам за, така как да кажа, фигура, която може да символизира някакъв конфликт. Но той символизира и така неща, които притесняват цялото ни общество. Вие сам казахте, нали, една власт, която за 12 години всички сме недоволни. И най-дълго управлявал е ГЕРБ. Така, че... Това ли е личният ви мотив и стимул да се занимавате? А тогава имаше серия от политика. Не. Като кандидат сега и преди това, защото това е политически акт. То е перформанс, нали? То е арт-инсталация, но с много силно политическо. Личният ми мотив да приема е първо, че бях посочен от мои съмишленици, с които дълго време имаме каузи. И не бих могъл да им откажа, защото, нали, това означава, да кажем, и ние до сега си играхме. Те са решили, че аз трябва да ги представлявам, че имам някакви качества. И... Говорите за гражданско сдружение Боец. Гражданско сдружение Боец и хората, които са в момента в екипа ми. А другото, което е, че трябва нещо да се... Трябва да се предприемат мерки и много е лесно да оставяме някой друг да направи нещата. Освен това, на времето аз съм имал бурни спорове с семейството си, че не са правили достатъчно по времето на комунизма. Те казаха, ние ви... Тоест, вие ги обвинявате родителите си. Да, и отговорът беше, да, но ние ви възпитахме да сте добри хора. И аз сега оценявам това, но не искам да дам този отговор на моите три деца. Ако те ви питат след още 33 години, да, дай си Боже, вие защо не свалихте... Мафията, защото нали, за мафия говорим всъщност. Много хора забравиха защо избухнаха протестите 2020 година, заради чудовищна корупция. Разбира се. И това някакси потъна, обезмисли се като послание, беше смачкано, забравено, излязоха на преден фон на ежедневните обещания за социални придобивки, за пенсии, за заплати и така нататък. От време на време говорим за това, че трябва да помагаме на Украина, говоря за политическите сили, които ви представляват, но като че ли се загуби смисъл? Ами той смисъл много отдавна се загуби и аз не смятам, че сме толкова развито общество, че
нали, политиката да бъде едва ли не администрирана на някакви проблеми и технокрация, ние сме общо, което е изгубило смисъл. Като нямаме задача отвъд съществуването си. Това по принцип е проблем на цялата съвременна цивилизация, защото да живееш, за да работиш, за да живееш, за да работиш, не може да бъде смисъл на човешкия живот. И това много отдавна е казано от големи мислители. Но в България това много силно се усеща. И аз не смятам, че и тези хора, които не гласуват, които се колебаят, тази част от тях, които не са просто тотално отвратени или дори са тотално отвратени, но те търсят смисъл, те търсят каос. България кога е, и въобще едно общество, кога е компактно и сплотено около една идея, както казва в Боец, когато има смисъл, който премоства ежедневието. Всичко, което се случва последните години в България, виждате, когато имахме, нали, това да се измъкнем от комунизма, да се променим, тогава много добре вървяхме, имаше цели и това бяха хора, които бяха начало на държавата, които не бяха още политици. Кога почнаха нещата да се променят? Когато практичността, защото практичният човек се съобразява с ситуацията и с правилата. Той няма интерес да ги смени. Този, който може да смени правилата, е непрактичния, философски настроения човек, в който в края на краища не се възползва от тези правила няма интерес те да останат. Философски настроени кандидат, депутати, как ги възприема електората да употребя това клише? Искам да кажа, че огромната част от разговорите и от срещите ни, нали, с всякакъв вид хора, минават много добре. Включително хората, които ни посрещнаха в Петрич, останаха, говориха с нас, разбрахме се по-човешки, хората по улиците, видим, в Сандански ни залепиха буса. И това ли беше по-човешки? Така, ами не, ако се вярва на... Целият град смята, че знае кой го е направил и как го е направил по поръчение на друг. Активист на ГЕРБ ли? Да, има статии за това. Очаквам полицията да каже. Аз съм за законовия ред. Но всъщност, след като там извадихме този паметник, дойде един депутат, говори с нас, той каза, че ние ще сбием хората и ще създаваме проблем. Той казва, сценария за нестабилност е този. Въпреки че аз не разбирам, ако толкова е важна стабилността, защо господин Борисов остави президента Радев толкова време да управлява с... Как гледате на Радев всичко, което прави, особено в последните дни, на практика открито заемане на обслужваща Русия позиция по отношение на гласуваните общи европейски помощи и бюджет този ден буквално за оръжейни доставки, от които ние излизаме. Преди това актовете му свързани с много от служените правителства, пак най-вече с Украина, но и не само. Еми от една страна, това ви казвам, това партнира на сценария за стабилизиране, затова ГЕРБ да се представи като много натовска партия, противопоставяйки се на неговия фон. Да, противопоставяйки се на него и на тези събития. От друга страна, аз не съм изненадан, че той се държи така. Има два вида военни. Едните са така много обичат да са с униформи и на парад. Другите са по-тихи и по-ефективни. Нашия президент по-скоро от първия тип. Той е така. Но това, което мене ме притеснява, е, че той се харесва в тази роля и той трябва да разбере, че въпреки, че е президент на България, той не представлява България в цялост. Той имаше декларация днес на Продължаване промяната Демократична България, че се опитва да подмени парламентарния ред в страната. Това е ясно и има много такива опити в тази посока и това беше сложено на дневен ред отдавна, включително негови съветници пишат книги, говори се за това нещо. Само ще напомна, че той по подобен начин се намеси и в отношенията между България и Македония, като лично въведе условия за вписване на българите в Конституция, които не присъстваха в... Тоест попречи и на тези... Те не са от рамковата позиция, да. Да, че попречи категорично, защото това реално... Боец на Югозапада сте вие. Аз там явно тия тези са близки, да, като да. Експертиза. Не знам, аз освен скулптор, имам магистратура по международна национална сигурност и отбрана и съм фокусиран върху отношенията България, Македония, Балкани. Така че президента Радев,
и още няколко играчи, включително Бойко Борисов и кръга около тях, трябва по някакъв начин да понесат лична отговорност, както нали, телесно разпределят вината към цели партии за акта на един единствен човек. Но в същото време вината за много политически действия е лично тяхна и те не могат да представляват и да са в тази позиция, че това е българската позиция. Значи, ние сме парламентарна република, външната политика се кове вътре в парламента, президент и министър я провеждат. Нали, затова трябваше през парламента да минават всички оръжейни сделки за Украина. И това е сега излизаш на международен подиум и заявяваш позиция, твоята позиция като позиция на държавата ти. За мен това не е добре. Малко за гражданските квоти и за гражданското участие в политически кампании. До тук от тази кампания, тя първа ли ви е всъщност? Първа ми е, да. Какво впечатление придобихте? За гражданските квоти? Да, какви са връзките с партиите? Какво е отношението към хора като вас? Първо, нали, една от основните битки, които водим сега от боец, е точно това да има граждански контрол над институциите, граждански контрол вътре в парламента по някакъв начин, т.е. хора, които не са партийни членове. И общи действия, т.е. хората да разберат, че и след изборите трябва да имат връзка с политиката и съответно, ако бъдем избрани, ние да бъдем такава една топова връзка. Нямате много шансове. Вие сте предпоследен в листата на Югозапада. Последните ще бъдат първи, предпоследните съвсем. Да. За мен не е толкова важно да успея, колкото да демонстрираме, че имаме тежест. Ако получим достатъчно преференции, това показва, че хората по някакъв начин са разпознали тази кандидатура. Да, имаме някои слабости. За пръв път водим битка такава предизборна, но лично, примерно, мен ме притеснява, че отсъства истински дебат. Отсъства вяла кампания, нек си не се усеща. Тя и когато не е вяла, когато влезнеш отвътре, е притеснително, че печелиш гласове, печелиш симпатии. Има хора, които казват, аз те харесвам, аз ще гласувам за тебе. Това се вижда. Една част от хората те разбират, но като цяло така е конструиран модела, че повече гласове се печелят заради това, че си симпатичен или че можеш добре да общуваш с хората, отколкото че си ги убедил в идеята. Вие умеете да общувате. Аз не желая да бъда харесван като човек. Аз желая хората да... Защо? Защото когато те харесат като човек, изведнъж се окаже, че каузите са ти недобри или че не работиш. Вашата достатъчно кауза на края на разговора ни, освен да върнете смисъл в политиката, това е задача за не само за векове, мен, да, и не само за вас. Реално сега, на тези избори, вашето послание лично и вашата надежда. Нашата кауза е успешно да се представим като граждански квоти, истински. Надяваме се някой ден да има и вътрешни избори в нашата партия. А конкретно за Югозапада, имам така наречената визия за Югозапада, която представлява свързване на Благоевград и Кочани с железопътна връзка. Това е проект още от 40-та година, започнат в Старство България. Това моментално ще превърне Благоевград в един кръстопът, подобряване на пак на железопътната линия, Кулата, Видин. Всичко това е в контекста на инициативата Три морета, която става изключително важна на фона на събитията, да, в Украина. Има и геополитическия момент във вашата кампания. Така че и България, и Югозапада ще спечелят от това нещо. И развиването, дай Боже, на тази връзка Благоевград Кочани до Черно море, Адриатическо море през Тракия. Т.е. Тракия и Македония вътре в България ще бъдат свързани директно, без да се заобикаля. И това всичко застава в основата на този триъгълник, който е тази инициатива Три морета. И всъщност ние ще имаме един регион, който ще влияе на съседните държави, ще е естествен кръстопът, което за цяла България един път ще издигне Югозапада като значение вътрешно и втори път ще го превърне в един балкански хъп и ще привлече инвестиции. Това е, трябва да се каже за хора, защото често пъти не правят тази връзка. Благодаря, желая ви успех. Това беше разговора ни с гражданския кандидат-депутат от
Моля да си смените местата със следващия ни гост. Гражданският кандидат депутат Андрей Врабчев, издигнат от Боец в листите на Продължаваме промяната и Демократична България. Продължаваме със следващата ни тема. На пресконференция на 16 март, която даде заедно с шефа на националното следствие Борислав Сарафов, на Софийската градска прокуратура Иляна Кирилова и говорителката Сисий Камилева, главният прокурор Иван Гешев обяви, че прокуратурата е установила схема за търговия с влияние, чиято цел е била смяната на полицейски началници и неговото лично сваляне. Като доказателство в кавички бяха представени намерени при претърсване на имоти на обвиняеми за други престъпления писма и флашки с записи на разговори между тях. Единият запис е с участието, поне така твърди прокуратурата, на журналиста от БЪРД.БГ Димитър Стоянов, лесно разпознат като загадъчния Митко Си, който се бил срещнал с мафиота Къро, за да обсъдят отстраняването на полицейски началник. За целта били осигурени 400 000 лева. Беше анонсирано и планирано убийство на главния прокурор Иван Гешев, на медиен издател и виш полицай с участието на организирана престъпна група во главе с въпросния Къро и Цецо от Белград, очевидно Цветан Василев. Тази седмица главният прокурор Гешев беше и в Европейския парламент, за да обсъжда темата за зловредното руско влияние в България и региона и заговора срещу държавата, който той разкри миналата седмица. Сега ще обсъдим всичко това с колегата Димитър Стоянов от разследващия сайт БЪРД.БГ. Митко Си. Здравейте. Здравейте, колега Стоянов. Това параноично ли звучи? На първо място бих желал да подчертая, че един от флагманите на зловерното руско влияние е самия главен прокурор Иван Гешев. Като той е флагман със своето бездействие. Понеже ние знаем, че имаме доволно много данни за руско влияние, за руска намеса в серия фатални инциденти с български погреби и складове за боеприпаси и оръжие. Излезе на Радио Свобода документален филм буквално онзи ден по тази тема. Да, много преди тях, не че се изтъквам, но ние сме работили по тази тема. И по петолъчката, и по взривовете на боеприпасите, произведени от Гебрев, и в Горни Лом има известни опасения. Но конкретно за петолъчката ние имаме данни за намеса, имаме данни за... А защо Гешев е проводник на зловредно руско влияние, а не жертвата му? Защото той беше и все още компетентен да разплете тези случаи. Все пак прокуратурата е господаря на досъдебното производство и на разследването. Вие видели ли сте тези случаи да бъдат разплетени? Аз не съм. Аз не знам и колко случаи бяха анонсирани, защото беше една много такава загадъчна смес от записи, факсимилета, аудио, подслушани разговори, които не стана ясно законно или незаконно. Какъв беше основният акцент във всичко това? Какво трябваше да си помисли и какво заключение си направи непредубедения читател от това, което му разказа главния прокурор и неговия заместник, шеф на следствието и така нататък? Защото аз не си създадох някакво крайно мнение. Аз бих си извел заключението, че това са клоуни, но да влезем в конкретика. Този разговор, който е анонсиран с моя участие, двата отрязък, те са от един разговор. И този разговор се е състоял. Противно на твърдяното, в този разговор не участва Къро по простата причина, че той не е в България. А вие с кого говорите? С човек, за когото считам, че е защитен свидетел на прокуратурата, човек, който е бил в кръга на моите информатори, човек, от който аз исках информация. Държа да подчертая, сега е мястото да го кажа. Аз бих говорил с всеки, независимо какво е мнението на прокуратурата за него, какъв е той, стига той да ми даде проверими и достоверни доказателства. Защото нашата работа е да събираме доказателства и да се борим с корупцията. Защо ви замесват вас конкретно, лично, като разследващ журналист, пък и сайта в една схема за клатене на държавата, дори за убийство на главния прокурор, почти за държавен преврат всъщност?
Първо, аз не чух в тези записи да се коментира темата за убийство на когото и да е било и за насилствени методи. После, факт е, че един мой информатор, човек, който се надява да се превърне в мой събеседник и да хвърля светлина по много корупционни схеми, беше задържан. Имам вътрешното убеждение и основанието да считам, че онова, което е иззето от дума му и за което прокуратурата твърди, че са доказателства, всъщност са подхвърлени от органите на реда. Тези предмети. Малки прословутите флашки, така ли? Тези флашки с тези записите няма как да са в дума на Делян Георгиев. По простата причина, че очевидно някоя трето лице, за което аз имам подозрение кое е, е правило тези записи. Докато няколко души говорят помежду си. Смисъл... И отделно тези записи не съдържат данни за състав по наказателния кодекс. По една много проста причина. Там няма престъпление. И в нито един от записите няма престъпление. Не се ли оговарят смени на полицейски началници, суми, които са предназначени за това? Записите са извадени извън контекста и са урязани. Това, което прокуратурата е изразвала този разговор, който можеше да пусне, който коментирахме, е един доклад на Европол. В каква посока са отишли парите, генерирани от Ружа Игнатова. Но явно на прокуратурата не харесва да бъдат огласени тези данни. А този доклад скоро ще бъде публичен. Понеже споменахте Ружа Игнатова, вашия сайт писа, че тя най-вероятно е убита по заповед или по поръчка на Таки, така ли беше? Ние считаме, че... Вярно ли е това? Потвърдихте ли? Ние няма как да го потвърдим. Това е извън нашите възможности, извън онова, което традицията като форма на законност ни е вменила. Тази ли това, да което... потвърдена новина е провокирала всичко, за което си говорим в момента, включително че... пресконференция? Считам, че всичко започна от огласяването на данните за убийството на Ружа Игнатова. Данни за това, че Христофоро Самонетирис Таки и хората, които гравитират около него, са замесени в това убийство, хипотетично. И че началника на сектор убийства в главната дирекция национална полиция Михаил Наумов е техен чадър, защото е на заплата при наместник на Таки. И тогава започнаха нашите по-сериозни проблеми. Всъщност това, че до човека, който ми даде тази информация, е имал агент на МВР, аз тази хипотеза за мен изглежда много съществена, защото в момента, в който ние се здобихме с това доказателствено средство, което е открито при огледа на убийството, местопроизшествието при убийството на Любо Иванов, бившия началник на второ районно полицейско управление. Така. В момента, в който тези материали попаднаха в нас, първо започна една клеветническа кампания от страна на бившия собственик на Делта Гард срещу мен, после ми пращаха някакъв непромокаемия Кара Кочев или нещо от този род. Въобще прокуратурата по всякакъв начин и статуквото се опита да спре публикацията на тези данни. Очевидно те са знаели, че тази информация е попаднала в нас. Всички този цирк, тази очернаща кампания по отношение на мен съвпада темпорално с момента, в който тези доказателства от делото за убийството на Любо Иванов попаднаха в нас. Mm-hmm. Които бяха обявени просто за листа 4. Кой е имал интерес този човек да умре и защо той е събирал данни за нарушения и за корупция в сектора убийства на главната дирекция национална полиция, аз не мога да знае. Нали, има много хипотези. Но очевидно е имало хора, които са знаели по какво работим ние.
искат да ви попречат по този начин. Явно беше направен опит да ни бъде попречено да огласим тези данни. Да ги огласите в пълния вид, който имате, а те подхвърлиха монтирани парченца, за да изкривят истината или какво точно да ви изпреварят? В момента се чурят... Вижте, публикацията е факт. Публикацията за данните за убийството на Ружа Игнатова е факт. Ясно е кой е човека, който артикулирал тази теза. А защо това убийство толкова е провокирало най-високите нива на прокуратурата? До тях ли стигат следите всъщност? Защо? Въпросът е не кой е извършител, а кой е поръчител. И другия много важен въпрос е къде са парите. Така, защото тук да говорим питам, за няколко милиарда, които се губят. Няколко милиарда, тя е придобила около 4 милиарда, които е обърнала в биткоини, чиято себестойност се качи неколкократно. И тези биткоини в момента се притежават от различни българи, лица. От престъпния контингент или от хора... Или от хора, които считаме, че са техни парачи на пари. Или от хора от политическия елит. Просто тази схема, която Ружа Игнатова експлоатира. Защото това е сумата, която да... изтече от КТБ на време. Това е колосална сума пари. Всъщност най-вероятно активите са 2 или 3 пъти повече. И тогава... Първо говорим за 4 милиарда евро. На колко дълга верига се делят тези пари и кой може да е замесен в... На първо място нейната схема няма как да функционира без чадъра на най-високо политическо ниво. На ниво правителство, на ниво премиер. Няма как. Просто е просто мислимо. Вие можете да стигнете до убедителни доказателства за своите разследвания, че хора от тези високи държавни нива, от системата на сигурността и на правосъдната система са замесени наистина. На този етап стигаме до доказателства, че в МВР никой не иска да работи по това убийство, никой не иска да събира доказателства, ако има такова убийство, хипотетично убийство. Никой не изследва тази хипотеза. Аз не знам да има поръчка за международна правна помощ, да се изследват хипотетичните яхти, на които би могло да бъде извършено това деяние. Прави се всичко възможно тази история да бъде заглушена. Те има няколко хиляди, невероятно десетки хиляди споделения и цитирания в международни медии, включително и най-авторитетни международни медии. В България тази история беше заглушена. Всъщност аз мога да бъда само благодарен на главния прокурор, защото само човек с неговия интелектуален потенциал можеше да улесни в такава степен нашите усилия за съдебна реформа. Ако не беше той, ако не беше неговото активно мероприятие, за което аз съм убеден, че е такова, тази история щеше да потъне. Но той е върна на дневен ред. И аз мога да му бъда благодарен. И мислите, че това ще разколати върховете на прокуратурата и на политическия елит в България? Надявам се това да се случи, защото ние не можем да живеем в перманентна корупция. Не можем да живеем по този начин, по който сме живели до сега. Можем, 33 години го правим. Само, че пропускате една малка, незначителна подробност. До нас гори война. Нашия политически елит е прояден от корупция. А част от инструментите за проникване на чужите служби е именно корупцията. Това е един от инструментите. Това трябва ли да ни води до мисълта, че Иван Гешев продължава систематичните усилия да запази поста си, които от много месеци така чрез акции, окачествяване като политически на практика прави, включително обращения към нацията, посещения на ромски квартали, да речем. Какво ли не? Всъщност, той така се опитва да запази поста си? Не, той се опитва да запази настоящето статукво. Опитва се да запази институцията на главния прокурор в състояние на безконтролност. Опитва се да предотврати прилагането на препоръките на Венецианската комисия. Опитва се да предотврати гласуването и въвеждането на инструменти за контрол и разследване на главния прокурор. Намеква ли срещу ГЕРБ и лично срещу Бойко Борисов с тези неща, които изброихме, че ако
другата страна, Борисов и Сие, го предадат, да се изразим така малко грубо, то има как да отвърне. Това, има ли такъв прочит? Както прочит? Стана ясно от записите, моите добре информирани източници твърдят, че господин Борисов вече е предложил Гешев като разменна монета, но той не е с такава стойност, че да бъде прият. Неговата смяна не може да бламира реалната съдебна реформа. Нашите партньори искат съдебна реформа, която да повиши нивата на прозрачност в правораздаването, да донесе по-високи нива на законност, на демокрация, на икономическа свобода, които са невъзможни при функционирането на тази правораздавателна система. Защото в момента прокуратурата е овладяна, административното правосъдие е овладяно, общия съд в голяма степен е овладян. И дори политическата власт да не е в ръцете на ГЕРБ и ДПС, то съдебната власт е в техните ръце. И те имат контрол над онези, които упражняват надзор за законност върху актовете на държавната администрация. И отнемането на тази власт, тези хора и тези партии възприемат като държавен преврат. Очевидно. Очевидно да искаш оставката на Гешев, желанието той да бъде отстранен при наличието на страшно много данни за корупция. Ние имаме данни по делото на досегаемите, че за него има приготвени 50 хиляди. Да кажем евро. Прокуратурата отказа. Това да. Са пари за закуска, господин Стоянов. Имаме данни, че е прехвърлен дял на баща му в резултат на корупционна сделка от една мантра. Казва се Жоси, да, сещам се за той случай. Затворите са пълни с хора, които свидетелстват, че са давали дребни суми на следователя Гешев, още докато е бил в трето районно, за да решава техни проблеми с правосъдие. Като цяло, според мен Гешев е на този пост, защото управляем, защото онези, които са го поставили на тази позиция, има с какво да го държат. И обратното. Той вече е събрал достатъчно данни за тях. И тогава не е ли паритетно положението? Смисъл на, как да кажа, равновесие на паритет на слабостта? Да, но те не са единствените участници в това уравнение. Кои са извън склови? Има така наречените антисистемни партии, които всъщност вече отдавна не са антисистемни, които искат да се случи най-накрая съдебната реформа. Защото тя е неотложна. Има и външни играчи. Като под външни играчи визирам Европейския съюз в много голяма степен. С Венецианската комисия и Съединените американски щати, които дадоха ясно да се разбере, че България е затънала в корупция и в тази взривоопасна обстановка нито за Съюза, нито за НАТО е работеща опция България да продължи да... Значи на 2 април здравите сили печелят изборите, на 3 април започва истинска съдебна реформа. Това е някаква утопия. Да. За да се достигне до съдебна реформа, дори без необходимостта от промяна в Конституцията, без пипането на конституционните разпоредби, се изисква едно мнозинство, което аз не мисля, че здравите сили ще имат дори да спечелят изборите. Добре, тогава как тази реформа и така да завършим наистина може да се случи? За нуждата не спорим от години, но... Както стана ясно, съвсем доскоро нашите партньори действаха с Моркова. Сега действат с Тоягата. Имаме основания да считаме, че доскоро управляващите партии, и в частност ГЕРБ, няма да имат свободната воля да решат дали да правят свободна, дали да правят съдебна реформа или да не правят. Те ще бъдат принудени да направят тази съдебна реформа. Да осигурят конституционалното мнозинство, за което си говорим? Например. Добре. Завършваме с така оптимистична прогноза разговора ни с разследващия журналист от BIRD.BG Димитър Стоянов.
Последната тема от днешния разговор е международна. С решението Международния наказателен съд да издаде заповед за арест на руския президент Владимир Путин, процеса срещу него на практика започна. Процеса за справедливост, както за жертвите, така и за макар и малкото руснаци, които искат да се освободят от бруталния диктатор. Путин вече не може да пътува до 123 държави страни по Международния наказателен съд. Той вече е затворник, макар и в кавички, защото на практика не може да напуска Русия. Дали това ще доведе до чудовищни последици и дали те ще са за международното право, както твърди Дмитрий Медведев, или за тези, които нарушават принципите му, те първо ще видим. Що се отнася до доверието, то отдавна е изчерпано. Дали обаче настъпва, отново цитирам Медведев, мрачен залез на цялата система от международни отношения или изгрява по-справедлив нейен вариант, това сега ще обсъдим в разговора ни с международния анализатор Светослав Нахум. Здравейте, господин Нахум. Здравейте. Сложи ли заповедта за арест край на мирните преговори, основани на компромиси с украинска територия, и невъзможно ли са вече те да започнем с един по-широко мащабен въпрос? Преди всичко искам да обърна внимание на факта, че тази заповед на Международния наказателен съд и отправеното много сериозно обвинение, което е и състав на престъпление срещу човечеството, е прецедент. Нещо, което за последно се е случило с хора като Милошевич и Кадафи, например. Така че това слага край на ерата на какъвто и да било поне политически бизнес с Русия или най-малкото с режима, ръководен от Путин. Това е исторически момент. Той по никакъв начин не може да бъде омаловажен от хора като Медведев или други коментатори, които се опитват да кажат, че това няма значение. Има значение. Нещо повече, независимо че Съединените щати не са в този момент признали юрисдикцията на Международния наказателен съд. Да, но това не означава, че правосъдната система на Съединените американски щати от тук нататък няма да предприеме своите правни действия, така както го направи по отношение, например, на проруските терористи, които свалиха малайзийския Боинг тогава в над окупираните територии в Украина. И много от тези хора вече имат, макар и задочни, присъди в Съединените щати. Но Путин не може да бъде съден задочно. Путин може да бъде съден задочно и именно, така да се каже, сегашните правни действия на Международния наказателен съд дават възможността за това. Откриват тази възможност, водят пътя напред. И моментът, пак казвам, действително е исторически, оформя се нов Нюрнберг по отношение на самата диктатура в Кремъл се създават проблеми, защото, например, предстои среща на БРИКС през август в Южна Африка. Република Южна Африка признава Международния наказателен съд и вече заяви, че си е взела бележки от... И мислите, че Путин ще отиде там, за да го арестуват? Ето, виждате ли, най-малкото дори факта, че няма да може да отиде там, вече означава доста сериозни правни последици обаче, за него. Обаче отиде в Мариупол. Сега, тези неща с... За да се увери, че на мястото на разрушените сгради вече има новопостроени жилища за пострадалите и те се настаняват с тях. Много хора се усъмниха, че това изобщо е Путин, нали? Но тия съмнения са от години, да кажем, че са малко конспиративни. Но това, което само да кажа преди да коментирате, е, че от този запис, излъчен по много световни медии, са отрязани 10 секунди в началото, в които една жена, не знам дали се вижда на тези кадри, каза, всичко е постановка или нещо такова, т.е. бутафория. Да, аз между другото успях да видя по големи глобални медии. Провиква се, че това е постановка една жена и това било изрязано вече от руските пропагандни канали. Между другото, доста... Защо прави тази демонстрация? Путин кара сам джипа заедно с кмета до него на Мариупол и проверява как се настаняват останалите без жилища хора. Първо, не случайно е подбран така нощният пояс за тези кадри, за да не се виждат настрани всъщност разрушенията и опустошение Мариупол. Това беше установено от много хора, които се занимават с антифейк. Две неща имат тук.
посещението му в Крим и посещението в Мариупол, което е за вътрешна употреба, да се каже, че няма никакво значение за него трибунала в Хага, той продължава да бъде пожизнен владетел на Русия и също така може да се каже, че в контекста на посещението на президента Си Цзинпин в Москва, това целеше да покаже, че на Си Цзинпин, че Путин продължава да контролира нещата в Русия. Посещението на Си Цзинпин вече обаче е за външна употреба. То вече е за външна употреба и за опит за създаване на един такъв устойчив съюз с Китай срещу Съединените американски щати. Да го кажем направо какво се случва. Ами, Москва и Пекин ще се борят с трите сили на злото, беше един от анонсите след подписаното съвместно изявление, в което обявяват, че тяхното всеобхватно партньорство и стратегическо взаимодействие навлизат в нова епоха. Така. От гледна точка пък на свободния свят има нова тройна ос на злото, нали, Москва, Пекин и Техеран. Не случайно има координация в взаимоотношенията между тези държави, включително и с военна помощ за Русия, за да продължава със своите безчинства в Украина. Всичкото това обаче не е толкова еднозначно така, както западния свят има своите споделени ценности, върху които гради своите съюзи. Не така стоят нещата между Русия и Китай, поради простата причина, че Китай поне на пропагандно равнище разполага с една издигната във флаг идеология. Тя може да е смешна за някои глупава. Новото поколение в Китай масово знае английски и не знае нито грам руски, така че това трудно минава, но тъй като вече Си Цзинпин се превърне и той в един пожизнен владетел на Китай. След той всички... затова пожела на Путин да го преизберат и до година 2024-та, ако именно... има избори за президент в Русия 2024-та. Да ви кажа честно, малко ми запречих от, като героите на Великия Чаплин във филма Великия диктатор, там Хинкел и Бензино на Полони тогава, на Хитлер и Мусолини. Сега са малко по-различни уж на външен план фигурите, но съдържанието по същество на диктатура, на пожизнен владетел, на променена конституция, на занулени мандати, но владява на цялата власт, едновременно политическа, военна и икономическа, създава, как да ви кажа, един съюз между чудовища, които в същото време се дебнат един друг. От една страна, Китай би искал да види едно протакане на войната, патова ситуация в Украина, което ще продължи да влича Съединените щати в и да им отвлича вниманието от азиатския регион. От друга страна, това ще затрудни и самата Русия. Искам да кажа, че Китай играе за себе си в цялата тази игра. И това посещение на Си Цзинпин е по-скоро в полза на осъществяване на стратегическите цели на Китай, отколкото на Русия, така ли? Според мен, да. Ако така вярвате в някои неща, като жестомимичен език, поведенчески бихевиористични нагласи, включително на големите диктатори, може да видите в кадрите между тях двамата, как макар и да се мъчи да го скрие, Путин има вече някакво скрито васално поведение, включително когато се налива шампанското, когато се дигат на здравици. Спрямо китайския пример. Спрямо китайски, при положение, че Путин е домакин в крайна сметка, нали би трябвало да... Да. Но някак си се мъчи по всячески начин да го поласкае, защото безисходицата, в която се натика с тази война го кара да предприема такива... Това обширно хоро. Съвместно изявление, което практически преповтаря така наречения мирен план на Китай от 12 точки, точно на годишнината от войната беше обявен този план. То не е ли всъщност в някакъв смисъл постижение от гледна точка на Путин, защото през посредник в случая Китай, той на практика слага на масата собствената си визия за край на войната, удобна на него и на режима в Кремъл. Така е, успява да сложи в крайна сметка едно желание за замразяване на конфликта и най-вече за овладяване на заграбеното, така да го кажем. Разбира се, аз не вярвам, че по никакъв начин украинската страна ще бъде съгласна с такъв мирен план, в кавички, който защото не е мирен. Играе ли Китай или ще играе ли ролята на посредник, на медиатор между Украина и Русия с цел едни мирни преговори?
Сега, първо, от глобална гледна точка, мисля, че започва Китай да се сбогува с ролята си на медиатор. След това посещение на Си Цзинпин, след тази декларация и не само нея, някак си излезе от зоната си на комфорт и на неутралитет, какъвто се мъчеше да взема Китай, както обикновено. Между другото, това е доста изненадващо. Целокупен Китай може би не би постъпил така, но Си Цзинпин със сигурност постъпи така, като, пак повтарям, пожизнен вече владетел на Китай. Изобщо това се случва с самозабравилите се хора, които концентрират цялата власт, унищожават всякаква мандата. Той вече не е толкова неутрален, че да може да бъде прият за посредник не само от Украина, но и от света, така ли? Да, да, точно така. Това, на което той се надява със своя така наречен мирен план, е, как да ви кажа, опит за някакво посредничество на фона на войната на Русия срещу Украина, като не се вземат обаче под внимание всичките възможни позиции на Обединения Западен свят. Как може да се постигне целта да бъде замразен този конфликт по модела на Абхазия, на Приднестровието, на Крим дори, на Донбас? Аз първо да ви кажа, че съм тотално скептично настроен към такова развитие на нещата. Не мисля, че по никакъв начин украинското ръководство, политическо, военно и украинския народ като цяло биха искали да видят такова развитие. Не случайно виждаме желанието на обединено сега на Русия и на Китай към точно такова парцелиране, създаване някакъв опит за корейски сценарий или корейски вариант. Южна Корея и Северна Корея. Да, примерно. Още в самото начало, там след 2014 година, защото всъщност войната срещу Украина започна тогава с окупацията на Крим и действията на Русия в Донбас, имаше едни такива витиевати идеи в Женева, бяха първите преговори още преди Минск за федерализация на Украина, което всъщност беше една скрита идея да може след това да се проведат пак такива фалшиви референдуми, да се откъсват териториални парчета от Украина. За щастие това не стана. След това и самите мински споразумения, и те не бяха в полза на Украина и слава Богу, че вече ги няма. Но за стояха Германия и Франция и практически те дадоха на Путин, развързаха му ръцете на практика. Абсолютно, абсолютно вярно. Мисля, че целият свят видя, бих казал, зловредната роля на тогавашните лидери на Франция и Германия. И втори път тази грешка, модел Минск, няма да бъде повторена от Запада. Абсолютно съм убеден, че по никакъв начин не само тази грешка няма да бъде повторена, а дори и формулата Будапештински меморандум, когато Русия с подписа си 94-та година, заедно с Съединените щати и Великобритания. Гарантира сигурността на Украина, след като тя предаде ядрените си оръжия. Да, и в момента виждаме каква гаранция и колко струва такава гаранция. Убеден съм, че и такава гаранция от страна Китай също струва не по-малко. Постигна ли нещо за Китай едностранно изгодно Си Цзинпин в това посещение? Говореше се, нали, че ще извоива още по-големи отстъпки за енергийни ресурси, че между другото излезе преди десетина дни една директива да се преименуват редица градове и географски области в Русия с китайски названия. И Владивосток вече щял да се казва Хайшенвен, остров Сахалин Коедао, Уссурийск е Шуанчензи, Николаевск е Мяоджие, Хабаровск е Були, а Благовещенск Хайланбао. Сега аз не знам доколко е достоверна тази информация или от така обсега на хуморизма в медиите, но така или иначе, независимо от това, покитачването на цели области и региони в Русия по етнически и търговски и икономически признак е налице. Апропо, има една телевизия Current Time TV, която е обединен проект на там са и Свободна Европа, и Гласът на Америка. Тя излъчва и на английски, и на руски. Те проведоха едни интервюта. Настоящия време. Да, в рускоязичния вариант. Проведоха така бърза улична анкета с обикновени руснаци, много от които изразиха своите опасения по отношение на тази политика на покитайчване на Русия. Сега, понеже за руснаци говорите, ето едно изследване последно, според което, надявам се да го видим, според което доста руснаци вече смятат, че войната ще е по-дълго от 12 месеца, но въпреки всичко
Две трети продължават да подкрепят Путин и нали, неговите начини да реши проблема с Украина, с война. По принцип този разговор е доста дълъг. Ще се помуча съвсем накратко да кажа, че бихевиористичните нагласи на руснаците в периода на Путин показват една трайна тенденция. Затваряне в собствената си черупка, може да се говори в кухнята какъв точно е Путин, негови режим. Мисля, че ние това от преди 1989 година си го спомняме, но в никакъв случай не се е тръгва на каквито и да било не само действия срещу режима, а дори на ниво слово, дори на ниво мисъл не си позволяват да променят вътрешната си нагласа към този конформистичен комфорт, при който се просто се оцелява и се вегетира. Ама това осигурява стабилност на управлението на Путин. Може би дори до 2300 година, ако наистина има избори до година в Русия и той отново ги спечели. О, разбира се, ако нещата зависят само от някакви вътрешни процеси в Русия, имам предвид, че чрез избори, чрез някакви нови мнозинства, той може да бъде сменен, това е абсурдно. След замразяването на конфликта, за което говорихме и прогнозирахте, че е на практика невъзможно. Абсолютно съм убеден, че е невъзможно в този вид, в който се предлага замразяване и откъсване на украински територии. Не. А посещението на японския премиер днес в Киев необявено, как ще коментирате? То контрапункт ли е на посещението на Си Цзинпин в Русия? Да, определено, и това е още една добра новина за Украина, както повратния момент с решението на Международния наказателен съд. В последните години и особено след началото на пълномащабната война на Русия срещу Украина, виждаме едно изключително укрепване на съюзничеството между Съединените щати, НАТО и техните партньори в този регион. Значи Япония, Южна Корея и Австралия. Нов вид въоръжение започва да придобива както Австралия, така и Япония, така и Южна Корея. И това е отговор на всичките тези стратегически, вече конкретни китайски заплахи в този регион. Имайте предвид, че поначало региона на Корейския полуостров, там са съсредоточени най-малко три интереса. Имате от север Русия, от юг Китай, от изток Япония. Като прибавите интересите на Съединените щати по принцип в този регион, може да видите, че това е една много важна и гореща точка. Успяха ли двамата лидери Си Цзинпин и Путин да убедят света, че е настъпил края на еднополюсния модел? И ако да, коя от двете страни би била втори полюс? Русия или Китай? Първо, според мен, не успяха, но обединиха си усилията да започват да претендират за такъв обединен втори полюс. Да ви кажа, коя ще е водещата сила обаче в него? Тук отговор може да бъде дори шеговит, защото пак се връщам на филма Великият диктатор на Чаплин. Тъй като, ако не дай си Боже, изобщо се сбъдне такъв сценарий, първото, което смея да прогнозирам, е сблъсък между тях по отношение на водачеството. Те воюваха преди 30-ти на години, да, Китай и Русия. Да, воюваха и нищо не им пречи отново да воюват, между другото. Но сделка, каквато се прогнозираше, газ срещу оръжие, не беше сключена тези дни. Тоест Китай да достави оръжие срещу по-евтини суровини. Мисля, че това, с което всички разполагаме, само публични информации, няма как още да се провери, да се потвърди това. Защото аз не съм убеден, че няма Китай по някакъв начин да се спре и да не окаже каквато и да била някаква вид военна помощ за Москва. Очаквате го? Очаквам го, тъй като мисля, че се намира в доста безизходно положение кремълския режим вследствие на героизма на украинската армия. Тогава не дай си Боже да се разреши да се разшири конфликта, тъй като пък Полша каза, че ако Украина не може да защити, тя ще се намеси и военно. Силно се надяваме всичко това да не се случи. За съжаление нямаме повече време, така трябва да завършим днешното издание на Алтернативата. Благодаря ви за подкрепата, която ни оказвате на Алтернативата БГ. Предаването се излъчва благодарение на вашите дарения. Гледайте ни на живо на страницата на Алтернативата във Facebook, канала ни в YouTube Алтернативата БГ, както и по ТВ тази вечер от 20 часа и по телевизия Стара Загора утре от 17. Лека вечер и до следващата сряда от мен. В петък предаването ще води Илян Василев.